Здравейте, YouTube, аз съм Веско, тук сме Неколко и днес играем Агарио. И точно моят приятел ще бъде Уза. Дай малко надолу таблета. Колко си добричък. Добричък, ама Извинете. болен ли си, бе, човек? Болен? Малко. Много си добър. Ще разболееш тук всички, бе. Които и сърце диете на... Къде? What the fuck? Как ми излаги? Бас. Ма поне, че ни ме изядоха. Според мен играта ще ти крашне скоро. Ще крашне. Ще изтрия и пак ще изтегля. Има я. То с Обама, какво ме направи? Да, ако искаш аз да играеш, защото на зрителите ще им е тъпо. Добре, ето. Така, извинете. Аз съм мистер Обама. Каква е тази линия? Маршчика мангали. Пусни на кое място да гледам кое си. Обама гладен. Обама трябва да стане първо място. Има и ти да стане. Ти става ли с някога първо място? Да, вчера. Вчера? Да, на морето. Това е моя звук. Ако не сте се абонирали за този канал, напишете Dragon Sleeve и... Ето, ако... Румъния... Ще се пробвам да изведа България на първо място. България. Не ме яш! Що ти луда топка? Не ме яш, пари, да. Как те секнаха? Щяха да оляпнат. Маля, аз съм странно, много слабна тази игра. Преди като знам как ги мачках всички... Аз един път изядох 10 пъти дуджито. Ма тази линия пред мен каква е, бе? Че ма дразни. Такова ми тъй. Според мен ми е глич. Бас, изкара мяко. Сега ще се скрия някъде. Я пусни да видим на кое място си, бе, чичо. 50 мале. Ако стигна днеска до първо място, ще се пръсна от смях. Изяжгото си. Видя ли го как си да те изде? О, не, бе. И не псувай мората. Пази се. Але... Хи. Не, стига сме хранила, ей! Няма да пукна. Не, натам беше ония гадняр. Ип. Марс! Гакет. Нидерландс. Ушички. Бързо надолу. Има ли Германия? Яс. Бягай. Нидерландс. 17 уха. Много добър. Оха! Ява ли си някога насата? Много пъти. Румъния? Сега ще и бъманечката. Тя по-голяма от тебе, бе. Абе, по-голяма, друг път. Оле, тя по-малко от тебе, бе. Де, бастун, много си бавен. Давай!
12 ВТФ. О, Ия, каква е маничка. Той сега мисля, че са май... Ще се хвърли, бягай! Олеле. Jesus. Нямаше как да излизат. Си казваме олеле. Бахти. То ста хвърля. Макни. Какво направи? Олеле! Олеле! Улала, златните момчета. Отбора за милиони. Акес. Един беше се кръстил ГС. Jesus. Абей. Това е моят звук. Отиваме на юг. Аз съм мале, докато стигна до първо, имам 20 дена. Германия видяхме. Белгия беше. О, Марс! Изяди Марс! Веско ще чакали отвътре. Любопитно и дали ще хвана някой. Като ти виждат стрелката. Тя не се вижда. Как обра храната? Тук дали някой ще ме забележи. Оф, аз съм по-малък от нея. Ама я нападаш! Мън. Раздели се и я изяш. Да, тя мен ще изяде. Така. One team. Паси. Сега ще бъда секси. Давай напред. Бързо. Давай напред. Сърце, душа, съм Мустафа. Я напиши Мустафа, бе! Да, ти ако знаеш коя простия ще излезе. Ква? Искаш ли да знаеш? Да. Сензорна. Кажи я. После ще я покажем след като свърши кипа. Че луд ли си, бе? Искам да я видя. Трябва съм някакъв супер смутен. Ръце, душа, за Мустафа. Искам флав какъвто с дракон. Сърце, душа, съм Мустафа. Номер 30. Полека, бе, Раличка. Абе, я не бутай там, където не трябва. Аз не го изяли обаче. Я начни долното, не горното за разделянето, долното. Ще хвърлиш храна. Ей, Си изяш пак. Ей, Мустафа. Сърце, душа. За Мустафа. Ръце. Ще хвърли, бе, ей. Ку-ку. Какво? Издетрял. Баси раунд. Agar.io. добре стиска с телефон. Елами. Ела ми Мустафа. То се унамет, ако не знаеш.
Викинг. Дет викинг. Това ще е последния опит. Искам спицка. Съм бърз като мбърджин. Ти си бърз. Бягат. Мунес. Виж го тос. Стъписал съм. Що не го изяде, бе? Защото не мога. Защото си Мустафа. Говориш пълни измишлетини. Сърце. Душа. За Мустафа. Какво правиш? Мерси за храната. Как ти скукна обаче, видя ли го? Оп. Къде отиваш, брат ми? Ще играем истински. Саник. Саник! Малкото Саник, че изяш. Това искам. Ма не успееш голямото почти да излиш, защото ми изяде бебчето. Ела, искам ам. Искам ам. Не марш от мене! И това беше всичко за този клип. Ако ви е харесало, моля ви, харесате, усетите коментар и се абонирайте за моя канал. Чао, чао!